Хора, съм Ники, днеска ще играем 90 секунди портрет и видях, че вената знака много хора снят на нея, нали? Само двама, ама много, нали? Все едно, видях, че много хора снят на нея и си казах, ай сваля. Свалих я и да, сега да снимам. Изобщо не съм добър в рисуването в тази игра, изобщо като цяло не мога да рисувам. Вижте какво направих. Това перфектно. Тук двете разбрах, че мога и нещо да нарисувам и да ми дадат по $2 за бързина. Този много хубав и този смисъл, вижте какви перфектни са. Все едно да почнем работа. То е лесно. Ето. Защо муцуната му е толкова все едно? Казва да му цепа муцуната и аз това ще направя. Черно, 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 мерси. Еп, тъпата му усмивка. Сами това малко за цайсите. Той мисля. Нос. Не, носът да не влиза в кадър, чакай се. Това ми пак неговия красив цвят, който направих от бяло, оранжево и зелено. Жълто, зелено, черно, зелено, оранжево, зелено, оранжево, зелено, оранжево, зелено. Ето го. Това ми е това. Не, мерси, брате. Много се радвам за този портрет, много ме хареса. Микс. $2 четвърка. Ти какво? Много се дахаш, май. Чай сега ще нарисувам много красива. Гуша. Това. Той ухото. Той главата. Той ухо. Они главата шитни. Са шитни. Трябва това да го миксна, да го направя черно. После малко бяло. После пак. Да, перфектно. Ето ти топчето. Той перфектно става. Защо говоря на диалект спирам? Точки. Нос. Усмивка. Синьо. Не. Трябва ми и табелчетка. Това с колко щупени ръце има. Скъпа, в тази поза не ми седи тук. Бати дебелата жена. Запомнете, няма отстъпка за бремени. Готово. Какво ще ме кажеш? Fuck you. Този е лесен и забавен. Каза ма. Чакахте ли го? Каза много някакво мялкащо. Ма. Седно, пука ми къв ме нарисуваш, важното е ме нарисуваш, защото съм красив хайп. Той тиквата и голямата му сладка буска. Не много ме кефи какви големи бузи има. Тази коса. Сега за куфарът ще ми трябва сиво. И тук ще го нарисувам. Ето го, перфектно. Чай да му нарисувам лицето. Той ще се получи най-вероятно. Те с големи зъркали, нослето,
нали, следто, дръжката. Перфектно. Перфектно, кой ще ми дадеш? $2! Ма, здрасти. Бат, станахме вече. Хоп, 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 ръце. Той тяло. Перфектно. Ей, заприлича, не мислите ли? То... Ще младеж, трябва повече да излезеш, къв си блед. Той ръцете му, какво ти има там? Ти ногти, какво ти имаш? Гацелицето. Еп. Лоп. Точка. Нос. Зъби, мерси. Оп. Коса. Кой ще ми дадеш? Браво на мен. Здрасти, на игри. Здрасти. Добре, значи помня го това, правиш се така. Не, така перфектно на игра. Много ще станеш красив на игра. Съжалявам, ако някой на игра гледа. Съжалявам, че си на игра. Не си. Готово. Той гащи тук. Ръце. Чупени ръце ми трябват. Оп. Защо имаш само 3 пръста, бе? Жаден съм. Жаден съм като смок, като кладенец дълбок. Нека се съберем. Този много грозен. Дай, какво ще ми даде? $4! Ще ям! Добре, вижте какво се получи. Имам общо $8, което е много повече от това, което... Да, което изкарах от минали път. Това доста добре се получи, не мислите ли? И той се получи добре. Той изобщо, той е перфектно. Окей, хора, мисля, това е до този клип, ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Харесайте клипа за още епизоди на тази игра и до скоро. Бай!